предишния епизод. Тецуя трупа точки и печели симпатиите на публиката, но той мечтае за по-голяма сила и се обръща за помощ към Доджи. Чрез нова модерна технология Доджи успява да премоделира Мад Гешър и го превръща в Дарк Гешър. С новия си Блейд Тецуя побеждава Бенкей. С огромно самочувствие той се изправя срещу Джинга. Пегасъс и Гешър влизат в битка, но Джинга е изучил ходовете на Тецуя и се умява не просто да го извади от полето, но и да го изхвърли през стената на стадиона. Джинга побеждава! Кента и Сора. Здравейте, любители и състезатели! Някои са на крачка от това да станат Батъл Блейдъри. Всеки ден мачовете стават все по-оспорвани. Днес насочваме вниманието си към момчето, което непрекъснато трупа точки. Това е Кента! Може да е дребничек, но сърцето му е огромно. Неговият Саджитарио е способен да победи всеки противник. Какво е за мен Бейблейдът? Да видим. Най-вече приятелство. Да печелиш приятели. Когато отивам на състезание, аз се срещам с приятелите си. И за да достигна до това високо ниво, аз се състезавам с тях. И трябва да побеждавам. Готови сме за следващия двубой. Тук на Биг Сайт Арена. А първият блейдър е... Кента! Отдавна те чакаме! Гледахте по телевизията. Изглеждаш по-умен. Много е сладък. В момента Кента е любимецът на публиката. Ще видим до кога. Другият състезател няма да се предаде лесно. Кой ще победи и ще направи поредната крачка към блейдърското сражение? Начало на двубоя! 3, 2, 1! Освободи силата! Това беше всичко. Кента преминава в трети кръг. Става все по-интересно. Първият двубой от третия кръг, един срещу друг, ще се изправят Кента и Юмия срещу Ацуяоки. Кента премина през първите два кръга без никакви проблеми. Може ли да го направи и тук, за да стигне до полуфиналите? Чакай, Джинга. Съвсем скоро ще те настигна. Ей ти, стой! Това е вход само за състезатели. Ако искаш да гледаш, отиди на трибуните. Разкарайте се! 3, 2, 1! Освободи! Какво става? Защо спря? Какво се случи? Защо спряха? Кой е този? Вижте го! Изглежда тук се забавлявате добре. Но ще бъде по-интересно, ако се биеш с мен. Какво? На арената излезе нарушител. Но турнирът започна отдавна. Сега не могат да се включат нови състезатели. Точно така. Всички са положили усилия, за да стигнат до тук. Ако искаш да участваш в турнир, трябва да започнеш от първия кръг. Не, това е много скучно. Искам да се бия срещу силни съперници. По-силен ли си, отколкото изглеждаш? Аз ли? Този ще те отвее, хлапе! Много е силен! Няма да го победиш! Внимавай много! Разчитаме на теб! Добре, ставаш. Аз, Сора, най-добрият ученик на Джинга, ще бъда следващият ти съперник. Какво, Джинга? Не съм виждал такова нещо. Много странно! Какво прави този? Разкарай се. Добре. Започваме. 3, 2, 1. Освободи силата! През целия си живот не съм виждал такова изстрелване! Каква скорост! О, да. Това не е обикновен състезател. Не знам какво цели. Не съм виждал такъв атакуващ Блейд. Няма да е лесно да нападнем, Саджитарио. Трябва да внимаваме.
Гледайте и забравете правилата, защото извънредният двобой започна. Саджитарио остава в центъра. Какво ли ще направи? Дали ще протака, докато изучава съперника? Ако си мислиш, че ще се върже на това, не си познал. Истинската красота на Бейблейда е в скоростта. И в атаката. Довърши го с един удар, Сайбър. Така, приготви се. Специален ход. Сайбър, звездна атака. Какво е това? Звездна атака! Това е ходът на Джинга! Аз съм най-добрият ученик на Джинга. Мога да повторя всеки един от ходовете му. Но това не е честно. О, Къде изчезна? И от мена? А? Госпожи и господа, Блейдът остана извън стадиона. О, не, отскочи прекалено силно. Какво беше това? Явно красотата е в това сам да се изкараш от стадиона. Ей, стига! Мъкнете! Стига! Защо стана така? И така, победителят в този извънреден матч е Кента. Добре, все едно. Ей, знаеш ли? Следващата ни среща ще бъде много по-различна. Запомни го! Разкарай се! чакай, чакай! О, той! Добре съм. С това завърши забавната програма. Да преминем към истинската битка между Кента и Ацуя. Неговата звездна атака беше само за шоу. Ходът на Джинга не е нещо, което може лесно да се копира. Но тази физическа сила невероятна е. Сора, наистина ли е най-добрият ученик? Вече не знам какво да мисля. Хайде! Направи го както трябва! Сайбър, звездна атака! О, не! Пълен провал! Най-сетне те открих. Какво искаш? Дошъл си да ми се подиграваш ли? Не, аз... Присмивай ми се. Но, когато овладея звездната атака, няма да ти е смешно. О, не! Защо не мога да го направя? По този въпрос, къде си научил този ход? Научил? Не съм научил специалния ход. Каза, че си най-добрият ученик на Джинга. Да, но аз реших, че е така. Сам си го реших. Всичко започна, когато Джинга дойде в нашия град. За първи път видях специалния му ход и направо се изумих. Напред! Специален ход! Пегасъс, звездна атака! Не може да бъде! Еха! В този момент Джинга гледаше право към мен. От всички хора по трибуните, той гледаше мен. И без да е промълвил дума, разбрах какво мисли. Ти обичаш Бейблейда. Тренирай усърдно и ще станеш като мен. От днес ти си най-добрият ми ученик. Ето какво прочетох в погледа на Джинга. Но в действителност не го е казал. Не, но забеляза потенциала ми и аз съм длъжен да го развия. В мига, в който ме погледна, аз реших да стана силен и непобедим Блейдър като Джинга. Точно така. Защото Бейблейдът те атакува тук. Давай! Ако вярваш в Блейда си и в собствените си сили, някой ден ще успееш. Бейблейдът остава в сърцето. В сърцето? Когато се запознах с Джинга, той ме научи на това. Джинга те е научил. Искаш да кажеш, че го познаваш? Ами, да, приятели сме. Какво? Какво? Ти си приятел на Джинга?
Но ти ме остави да говоря и да говоря. Ако си приятел на Джинга, защо не го каза още в началото, дръвосече? Нямах причина. Добре. От днес и ние с теб ще бъдем приятели. Много ми е приятно, Кента. И на мен, господин Сора. Това е прекалено официално. Наричай ме просто Сора, нали? Добре. Напред! Сайбър звездна атака! Пак се провалих. Не разбирам къде бъркам. Поне не се отказваш. Хубаво е, че тренираш усърдно, но не трябва ли да си починеш? Заклех се да стана блейдър като Джинга, възможно най-скоро. Нямам време за почивка. Може и да е така, Сора, но... Трябва да успея! Освободи силата! Но ти... Опа, извинявай, Кента. Би ли вдигнал Сайбър? Разбира се. Какво има? Просто ни го дай. Знаеш ли, Сора, мисля си, за да станеш блейдър като Джинга, дали трябва да използваш неговите ходове? Смяташ, че не? Виж това. Освободи силата! Давай, давай! Специален ход! Саджитарио огнен нокът! Страхотно! Това ли е твоят специален ход, Кента? Да, Саджитарио има свой собствен стил в битките. Защо не развиеш собствен стил и на Сайбър? Неща, които само той умее. Но Сайбър не е ли като Пегасъс? Да, вярно е, че е атакуващ Блейд като Пегасъс, но това не означава, че са еднакви. А и силите на Джинга са различни от твоите, нали? Сигурно. Сора, съветвам те да създадеш оригинален ход специално за Сайбър. Няма да настигнеш Джинга, като го имитираш. Да, но не е ли много трудно да измислиш собствен ход? Не е лесно, но аз го направих. Значи и ти ще се справиш. Вложи цялата си душа в Блейда и атакувай. Да вложа душата си в Блейда. Да, и това също го знам от Джинга. Сора, погледни небето. Истинската сила на Бейблейда няма нищо общо с мощта на атаката или издръжливостта. Той използва чувствата на Блейдъра, с когото е свързан. И сякаш цялата сила на Вселената се влива в него. Трябва да вложиш душата си в Бейблейда. Трябва да вложиш душата си. Състезанието продължава. Надпреварата е изключително интересна. Днес ни гледате на живо от Зайдорияма Арена. Правилата са прости. Преодоляване на препятствията. Печели първият, който стигне до знамето на върха на водопада. Победителят ще получи 500 точки. О, да! Супер, ще спечеля! Тези точки са за мен! Какво? Това дори не е битка. Така изглежда. Дойдохме чак до тук, за да изпробваме уменията си в матча. Няма да се бием. Ужас! Щом така и така сме тук, ще се състезаваме. Може би, използвайки Сайбър по различен начин, ще откриеш нов специален ход, Сора. Нещо, на което само той ще е способен. Да завъртим блейдовете! 3, 2... Нещо, на което само той ще е способен. Сора! О, не! Вижте, този път Сора официално се включи в състезанието. Но нима закъсня още на старта? Какво чакаме? Хайде! Напред! След тях, Сайбър! О, не!
Сайбър на Сора не заобикаля конусите. С сила той просто ги отстранява от пътя си. Това разрешено ли е? Ако се забавите, вината не е моя. В известен смисъл това е собственият стил на Сайбър. Така мисля. Саджитарио! Разкарай се от пътя ми! Престани! Моят Блейд! Изхвърли ме! Стигнахте, Кента! Саджитарио е следващият! Саджитарио! Този път се спаси! Сайбър използва максимално своята сила. Но дали това не е причина да загуби контрол? Сега, Саджитарио! Саджитарио се възползва от възможността и сега отново излезе пред Сайбър. Добър, както винаги! Кента познава отлично възможностите на Саджитарио, а аз от своя страна... Ако някой изкачи последното препятствие, водопада ще спечели. Ако Сайбър ме настигне, това ще е краят. Саджитарио! Ще се справиш, Саджитарио! Хайде! Не може да загубиш, Сайбър! Хайде! Изпревари го! Дръж се, Саджитарио! Саджитарио, огнен нокът! Избутай го! Саджитарио! Сайбър атакува дървото! Да! Сайбър, дай всичко от себе си! Точно така, Саджитарио! Погледнете, Сайбър и Саджитарио обединиха силите си, за да избутат дървото. О, не, стана още по-трудно. О, не! Не знам какво да правя. Няма да станеш като Джинга, ако просто го имитираш. Защо не се опиташ да развиеш собствен стил и на Сайбър? Добре, но как? Той използва чувствата на Блейдера, с когото е свързан. И сякаш цялата сила се влива в него. Това е. Трябва да побързам, за да настигне Джинга и да го задмина. Нямам време за губене тук. Нямам! Напред, Сайбър! Специален ход! Ход лавина! Какво е това? Невероятно! Изключително, Блейдери! Дали с този нов ход Сора няма да победи? Ехо! Чакайте! Какво е това? Не се връща? Къде отиде всъщност? Га? Много съжалявам. Изглежда аз спечелих. Ако се бях справил с приземяването, просто не разбирам. Накрая вложи прекалено много сила. Продължавай да опитваш. Рано или късно ще успееш, Сора. Не, още не съм достатъчно добър. Не познавам Блейда си като теб, Кента. В този момент би било нелепо да участвам в един турнир с Джинга. Не съм готов за това. Продължавай да даваш най-доброто от себе си. Аз ще ти помагам. Не, ще те оставя тук, Кента. Защо? Ти трябва да продължиш по своя път. Аз ще поема по своя. И някой ден отново ще се срещнем като съперници. Сора... Какво е Бейблейдът за мен? Да видим. Преди всичко е свързан с приятелството. Благодарение на него разширявам кръга на приятелите си. То е специалната връзка между мен и приятелите ми, които са далече. Освободи силата! До нови срещи, приятелю! Дай най-доброто от себе си!